Постави го. Добре. Да усети, да види за какво става въпрос, когато се намества шийните пешени, защото много е важно да се прави както трябва. Всеки един човек, когато намества шийните пешени, той може да има собствено движение, собствена биомеханика и трябва да се съобрази с нея. Затова правим това движение в началото. Бутаме да видим дали врата сега при тебе е малко по-стегнат от тази страна. Би било добре първо да наместим от тук. Идва нивото на раменете, обираме луфта и с много леко движение се прави това нещо. Няма хамалска работа. Дете ръце на врата. Лапите напред, отпусни се. Наместим така, как става на хоракалните пешени. Виж как тук първо събирам ръцете и след това събирам към мишците ми. Съвсем леко повдигане и изтласкване с гърди. Падаш на мене. Ако обирам луфта, може да движиш тялото, да го контролираш. Отпусна си максимално и дърпат само ръцете. Преместа малко нагоре. Ето ги ломбалните прешни, хващам тялото, то е изправено. Стискам хъбващата коса и всяка влящата става отзад. Обираш луфта и наместваш. Ляската добре пука. Това е за сега. Благодаря за вниманието.